Виж ги тея беладжии, като кози планински катерят. Само не иди бяга. Sven, say something for the camera. Siri is not working. There is no internet. И вие кажи нещо за камерата. Прекрасно. Прекрасно. Smile. Cheese. АББ. Все се проясни и стана още по... Пита! Мъгла. Това не може да се опише с думи. Трябва да се види.